Чест да дадем думата на специалния гост на тази годишното издание, вице-премиерът на Република България, госпожа Мария Недина, за да връчи първите отличия в раздел Местна власт. We are privileged to invite on stage the Vice Prime Minister of Bulgaria, Mrs. Maria Nedina, for the official opening of the prize ceremony. Maria, can you please? Как ще ви бъде по-удобно, на стойка ли? Добре. Уважаеми гости, уважаеми организатори, дами и господа и уважаеми силни жени, за мен е чест да бъда част от Women Leaders Awards 2026. Сърдечно поздравявам всички номинирани, отличени в различните категории от бизнес, иновации, инфраструктура, през ключовите образования, здравеопазване и социално въздействие до дипломация и международни инвестиции. Като специално благодаря и на тези, които са в категория местна власт и регионално развитие, защото знам колко така трудна и мъжка е тази категория и колко е трудно не само да достигнеш до нея, ами да се задържиш жена заедно с женските си качества, както в личен, така и в професионален план. Може би така най-важното, което аз съм разбрала от своя опит, че е много важно да помагаш безрезервно на хората, които са около теб и в същото време и да не очакваш нищо в замяна. И бих казала, че това е нещо, което и ние жените може да си послужим една друга, защото понякога сред нас нямаме навика чак толкова много да си помагаме, но смятам, че ако развием така по-добре тези качества, ще сме по-силни както индивидуално, така и като общност. В моя опит, поне бих казала, че може би най-хубавите неща, които са ми се случили, да не кажа и почти всички, са били, защото съм помагала безрезервно на някакви хора и в един момент така и те са ме припознали като партньор, така че и с тези награди призовавам и ние жените, ако може да си помагаме повече. Благодаря и на добър час на всички номинирани и бъдещи също жени в лидери в тези категории. Благодарим, госпожо Недина. Аплодисменти. Останете сега на сцената, за да наградите първите три дами. Патриция, ти си. Добре. Ако искаш, мога да ти помогна. Само да намерим вече 3 мандата. Тя превръща Ивайловград в европейски пример за съхранение на наследството. Вече 3 мандата тя превръща Ивайловград в европейски пример за съхранение на наследството. От античната вила Армира до модерната визия за туризъм. Аплодисменти за Диана Овчарова. Госпожо Овчарова, ако желаете да кажете няколко думи, заповядайте. Благодаря ви. С уважение, с смирение и благодарност приемам тази награда. Тя е награда за хората от моя град, Ивайловград. Вярвам, че нито една награда няма смисъл, ако зад нея не стоят общите цели и общата посока. Ние жените сме лидери и това, което правим най-добре е да обединяваме. Да си лидер е избор. Всеки ден да носиш отговорност за живота на хората в твоята община и за бъдещето. Такова, каквото ще го оставим след нас. 4 поредни мандата община Ивайловград в няколко свои проекти реализира един невероятен обект – антична вила Армира, дворцовия комплекс. Едно архитектурно бижу, с което България смело може да се гордее на картата не на Европа, а на света. Уважаеми дами и господа, това е и причината да бъда тук на това място и аз използвам този висок форум да поканя всички вас. Заповядайте в Ивайловград в едно невероятно бижу, в което ще се почувствате горди българи. За мен е удоволствие. Благодарим на госпожа Овчарова.